hurts more than a little. Never felt the pain that I'm feeling now. If I could only get to the middle of this tornado. Здравейте, пътешественици! Седми ден започна от нашето европейско пътешествие. Толкова предприта дните се да си броя кой ден сме, кога сме тръгнали. Обиколихме доста, честно казано. Който иска да гледа предните ми видеа, разделила съм всеки ден едно видео. Първият ден ми беше в Любляна, после Италия, три дни в Италия, през Флоренция, минахме Венеция, няколко морски курортчета. След това Франция, Ница, Сент-Тропе, Монте-Карло, минахме с колата през него само, Монако. И това е днес. Събуждаме в Ница, втората ни нощувка в Ница. И ще тръгнем към, колкото разбрах, Монте-Карло, Монако. Там ще се разходим пеша този път. И също така ще разгледаме и Ница, защото само минахме с колата покрай нея, но не сме слезнали да се разходим, да усетим малко града. Той е доста голям, честно казано. И това е планът за днес в Ница, Монте-Карло, и след това да потеглям Милано. Там ще спим тази вечер в района на Милано. Все още нямаме запазено място. Сега тепърво ще започнем да гледам. И надявам нещо да намерим хубаво. И така ще ходим днес или утре. Ще видим колко време ще остане до някой голям търговски център, за да си понапазаруваме и някакви дрешки, нещо спомен, но там може би повече подаръчета за близките. И така. Малко тръгваме към Ница центъра и да разгледаме. Ница е важен туристически център на Средиземно море, с население около 350 000 души. С туристите тук на година са около 4 милиона човека. Това всъщност може да се каже, че е и столицата на Лазурния бряг и всъщност пети по големина град в Франция. Плажовете в Ница са каменисти, но пък за сметка на това са много и повечето са безплатни, с свободна зона може да седнете където си поискате. А сами може да видите колко са чисти, прекрасният цвят на водата тук изглежда така именно заради тези камъни, които са така едрички, но придават този тюркуазен цвят на водата и наистина е много красиво. От началото на 20 век града започва да идват на почивка много англичани, по-богати англичани, които прекарвали цялата зима тук заради мекия климат. В старата Ница през повечето време били те. Били толкова много обаче, че 7-километровата крайбрежна улица, по която обичали да се разхождат, получила званието Английската алея. Тя е построена от англичанина Луис Уей през 1830 година за следобедни разходки под палмите. Улицата е заобиколена с дворци, вили в стил рококо. Тук са едни от най-известните хотели в града. Парк Феникс. Много искахме да го посетим, но направихме няколко пъти кръгчета с колата и нямаше свободно парко място, за съжаление. Всъщност в него може да видите най-голямата зимна градина в света. Разположена на 7000 хектара и всъщност има над 2500 растения, екзотични, всякакви от САЩ, от Тайланд, въобще от различни климатични пояси. Много интересно. А докато го разглеждате, може да прелетат и пеперуди покрай вас или папагали.
В Ница стигнахме до Руската православна църква. Много голяма и много красива, както виждате зад мене. Малко над центъра на града се намира. И много приятна градинка има поддържано. И църквата наистина е много красива. Ще влезем вътре, да ви кажа, с местата е много трудно за паркиране. Трябва да търсите само от тези многоетажните подземни, надземни паркинги и да се съобразявате с размерите на колата си, защото като е по-голямо е много, много трудно и невъзможно. И ако е по-висока също, трябва да гледате тези неща. Така че, ако идвате с кола, препоръчвам с малка количка. Сега се съсредоточим върху църквата, ще я разгледаме и след това ще видим на къде продължаваме. В Ница още малко разходка. В Ница, малко, видяхме го градинка, има фонтанче отзад, виждате, хората си почиват тук. Разхождаме се вече в Ница, централната част и отиваме към главната улица, която е покрай морето. Но в момента се движим по централни улици и тя ще покажа как изглежда тук, където не са много туристи, а са нормалните хора, които си живеят. Тъй като спряхме малко по-далеч от крайбрежната, това ни позволи да се разходим за града. Около 30-40 минути до плажа имаме. Спирахме се, влизахме в магазинчета, купувахме си сувенирчета, пробвахме разни неща. И всъщност беше добра опция това, че паркирахме далече, за да се насладим повече време на града. Наистина много красиви сгради, цветни, хубави улици, много ни хареса и изведнъж пред нас се озова и прекрасното море. Тоест ние се озовахме пред него. Вече сме на променада. Това е главната улица. Тук минават и колите и има голяма пешеходна крайбрежна зона. И виждате край зад мен морето, лазурния бряг, колко е сини от началото. Много е красиво морето, страхотно е. Спокойно може да седнете, да си легнете, но както виждате, самия плаж са камъни. В Ница всичките плажове, крайбрежието е такова каменисто. Така че да имате предвид, ако идвате тук на почивка на море, просто е са камъни. И хубаво да ходите извън Ница, в Кане пясъчно, по-към Сен-Тропе, както има и други плажове пясъчни. Но тук е камъни на цялата Ница. Затова ние няма да плажуваме тук. Ще се разходим сега покрай алеята. Накупихме си някакви сувенирчета. Много сме доволни. Още малко разходка. Ще седем някъде да пием за последно по едно френско кафе с круасанче. Защото от тук ще тръгваме вече към Италия и така ще седем някъде да се купуваме с Ница. Хубаво е тук, много е хубаво, централната част много ми харесва, но е най-добре да сте пеша, без кола, пешеходно да се разхождате, хотел ви, ако сте тук, да е някъде наблизо в центъра и централната част. Това е от тук, от плажа на Ница. Походим по тези камъни. Те носите някаква река, ама даже са много повече, много камъни, едри, ситни, всякакви. Имаме да пипнем водата. Много
цветен плаж. Като изключим камъните, толкова синьо, толкова приятно изглеждащи щеряни, се цопна с дрехите, просто не издържа. А за съжаление не се бяхме подготвили с банските, защото не планувахме да правим плаж тук. Но пък малко ни хвана яд, защото водата беше много топла, много чиста. И наистина, кога друг път ще можеш да плуваш в Ница по плажовете, но това е наша грешка. Но пък се радвам, че тя се натопи цялата. Точно срещу морето, какви пейчети, столчета. Толкова е приятно, сядаш да си гледаш. Наистина е много хубаво, се го замисли, отгоре да ти е сянка, са го направили. Перфектно е, браво. Правим си много хубава разходка покрай морето. В България много ми липсва този тип алеи, отворени към морето. Дълги, на които можеш да се разхождаш, да спортуваш. Просто при нас винаги се затварят с заведения най-отпред. Вместо да са втора линия по-назад, погледнете как го правят и колко е хубаво отворено седиш и гледаш морето. Ами да, много ми харесва това. И определено са го помислили, може да караш колела, да караш кънки или каквото си иска, достатъчно широко е, за да няма конфликт между велосипеди и пешеходци. Наистина много ми хареса тази част от Ница. И така, продължаваме разходката и тръгваме към стария град на Ница. Просто той е уникално място, най-туристическата част и наистина много красив, тесните улички тип в Италия. Така че, разгледайте с нас и тази част от Ница. Минаваме тук през една градинка, където ще има джаз фестивал и има доста брутални мерки за сигурност. Което е съвсем нормално. Къде сме? В Ница, тук преди години имаше атентат. Много хора загинаха. И така, тук сега има джаз фестивал. Безплатен, може да влезем, обаче няма да правим, защото няма време с такива неща. Не е в плана. Ето, стигнахме до един много красив фонтан, един площад. Всъщност вървим към стария град на Ница. Кафенета, много неща има. А фонтан е много красив. Голям, страхотен. Да. Всъщност това се води от центъра на стария град. Сега ще ви го покажа и настрани. Много е красив, сградите са много хубави. Ето натам в червено, пешеходна зона, вървите и автобуси много има, които минават, но за коли е забранено. И в другата посока. Това е централният площад на старият град, тук в Ница. Приятно място за разходка, ако сте в града. Определено елате тук. Много е чисто, поддържано, перфектно. Площад на Сена, построен през 1835 година. На изток от него е така наречената Стара Ница, прочута с тесните си извити улички и множество ресторанти, където може да се пробва вкусна местна храна. Минава тура Тур Дю Ле Франс, както знаете, с колелата, той е световно известен, дава се в спортните канали и ще мине от тук. Сега се подготвя и за това. Има много велосипедисти, между другото, които се подготвят активно за този турнир, тур, обиколка. Обикалят много красиви места и така. Това е от тук. Продължаваме към стария град пред нас.
Ето ни вече в най-старата част тук на града. Може да видите пак тесни улички, тип както и в Италия беше, но така са старите части. Приятно място за разходка. Има много магазинчета, за сувенирчета, много места за хапане, за бързо хапане. И е много приятно. Да знаете, че задължителна част, ако сте в Ница, е тук в Атаци и туристически така популярно място. Е кулата зад мен, към където всъщност се насочваме. Символ на стария град. Ето е и старата катедрала. В Ница стигнахме и до нея, нашата точка, която беше внушителна, много голяма наистина. Тук има площадче, може да седнете, да пиете попитие. Има и красиво фонтанче, което допринася за прохлада. И това е хубаво място като крайна точка за разглеждане на старият град в Ница. Католическата катедрала е и седалище на епархията на Ница. Като строителството е започнало през 1650 година и завършва 1688 година в бароков стил. Седнахме тук, децата започинат, ще си вземем сега едно студено лате, защото имаме нужда да се охладим, защото продължаваме, набързаме, да се връщаме към колата вече и потегляме напред. Плановете отново се променят, не съм сигурна точно откъде ще минем, затова няма и да ви казвам. Не знам къде, ще тръгваме на някъде от Ница, ще се сбогуваме с нея. След кратка пауза от около 5 минути нямаме време за повече. Това е вижте само на какво място сме, тесничко така. Много интересно, индийски магазин има тук някакъв. Интересно място за стари сгради от Ница. Много по-различно, отколкото е крайбрежната. Последни думи от Ница. Тук още едно централно площадче. Виждате колко е цветно, пълно с хора и красиво. Ами много ми хареса Ница. Разходката ни беше страхотна, но приключва вече. Това е Канто вчера, също много ми хареса. В описанието слагам линкове от предните дни на нашето европейско пътшествие. Вчера си бях в Кан, Сент-Тропе. Още много места видяхме, много наситено пътшествие. И да, много ми хареса. И така, олеволар от Франция, защото напускаме държавата и отиваме към Италия. Всъщност някъде около Милано ще се запазим, хотел се още не сме запазили, разбира се, последния момент всичко при нас. И от тук, да, Милано, там отиваме директно в търговски център, да си понапазаруваме, надявам се, че харесиме нещо хубаво. В един много голям аутлет отиваме, италиански, с много добра оценка за него. И след това към хотела и почиваме. Това е планът за днес. Хайде сега към Италия. Следно си взехме някакви неща за хапане по път, круасани, фокачи, френски тук, десертчета, понички, всякакви такива неща. Изглеждаха много апетитно, а момчето, което продава за първи път, виждам в Франция. Най-накрая някой да говори, освен че говори английски, даже ми питаме откъде сме, казахме от България. О, добър ден! Казахме български, добър ден! Супер усмихнат и страхотен! И сега си взимаме многото неща, които взехме за ядене и потегляме към Италия.
решихме да минем и през още едно интересно място на път към Италия. И именно това е само на около 25 минути с колата от Ница стигнахме до Сен-Жан-Кап-Феран. Тук всъщност живеят едва около 1600 постоянни жители, но никакви да са едни от най-богатите хора в света. Разположени на Френската ривиера, на полуостров в Средиземно море, Гърчето е известно със своите крайбрежни гледки, величествени вили, луксозни хотели и яхтеното си пристанище. Тук в края на 18 век това курорт става любимо място за почивка на богати британски и руски семейства, които скоро успяват и да го превърнат в популярна туристическа дестинация. Ние минаваме само с колата през това красиво Гърче, защото времето, както винаги през това пътешествие, ни притиска и не трябва да стигнем до Милано. Да спомена, искам един любопитен факт. Тук през 2017 година е обявен на търг имени Лес Кедрес. Той е вече над 190 годишно, с 14 спални, огромно е. Той е било на белгийският крал Леополд II. Сумата, за която е обявена на търка, е грандиозна – 410 милиона долара. Това го прави и най-скъпият дом в света. Да спомена, тук за плажовете свободно могат да се ползват от всеки, така че ако искате да плажувате на място, където живеят едни от най-богатите хора в света и които идват на почивка тук, защото цените в хотелите наистина са в пъти повече от тези, примерно в Ница, заповядайте на един плаж, може да паркирате където е позволено и да плажувате тук сред едни от най-богатите хора. Мястото е поддържано определено, много е красиво, чистичко и няма много хора, така че добре дошли сте. А сега продължаваме към Италия. Отиваме първо на шопинг в един огромен търговски център на 30-40 км от Милано. Парче, много красиво, има и сведения, където да пинете, да хапнете нещо, но са много сгради, има карта пред да се ориентирате. Затваря в 8 часа, сега е 6 минава, така че набързо ще премине при всичко и се надяваме да си вземем нещо тук. Не е много голям, препоръчвам го на 40-50 км от Милано. За един час не успяхме да напазаруваме кой знае колко много магазините затвориха, но пък седнахме и хапнахме. Италианска вечеря, типична с пици и пасти. Ами това е много хубаво място, препоръчвам го, но трябва да дойдете сутрин, за да подберете правилните магазини и да купите нещо, което си заслужава и го няма при нас. Това е от това видео и в следващото очаквайте разходка из Милано. Надявам се да ви е харесал и този епизод от нашето европейско пътешествие от Ница. Ако е така, абонирайте се за канала, дайте по един лайк, коментирайте дали ви е харесало и до нови срещи!